И здравейте хора, това е Castle Clash епизод 2. Махни го пак тук. С по-висок тънхаус съм. С по-висок, не те е лъга. Ето, вече съм тънхаус 9, мисля, че бях тънхаус 6 или 7, аз не знам. Да, и това може би ще си го апгрейдна, да. Вече мога да изпълнявам мисии. Още дам диаманти. Не правих да се влезе. Какво ме интересува? Драгон Сити. И мисля, че съм с Лего не чукали са. И пък Добре. ако не са, аз дам диаманти. О, има някаква оферта. За тези деца са чукали. Мога да гледам видео. Окей. Също бях бил тази група, А група, извън кадър. Също вече имам повече такива камъни зелени. Тут тръгна съм светлината. Супер. Макар че можеш да си го купа. Хайде. Мога да си купа още една такава кола. Добре, в този епизод ще си оправям базата. Бате, гледай колко дракона имам за по-висок тонхаус. Той малко прилича на колосал драгона на лицето. Да, чих се. Значи тази кола тук ще я сложа. Само плочки не мога да купувам. Има някакъв VIP драгон, който е много слаб. Виж? Малко. Нали? Първото му е вода, второто му там прави копия си, рицар и айс. Само водата му е слаба. И айса, макар че е чужд елемент. Добре, защо не става? Чакай си ли някои силни. Той ще да се Добре, тук тази кола ще е за обграда. Порки. Ето го порки. Хайде, обратете някакви силни да се остави. Колко часа се идете? 13 часа. Добре, все още не мога да клон. Все още много хладно, да мислите, немайте. Не искам да... И че излезах без да искам. Ама сега като влизаш продължи. Мога да не влиза. Да, супер. Къде и той с алкохола е? Ето я печешката с алкохола. Я гледай толкова леко, дето Гошо го има. Ей. Дето става
Драгана. Мгм. Синия Драгана. И познай какъв му е елементът. Спиралата. Да. Не, бе, там виж какъв му е елемент. Вода, огън и болче. Ама е много добър, я му гледам умението. Ете и как прави с едната Да. се е лапа. Къде да ни кажам какво. Аз мога да кажа, като шуй, като мъдо. Госпожата ме е нападала. Имам 5 загуби от нея и 0 победи. То така за 3 тонна чудовище, да го победиш. То да бях и аз, трябваше да го победа. Гледай какво да играе сега. Да се направя тим. Шекспира няма да правя. Ай. Dark Fire да се опира. Ай да. Dark Fire това е и... Пръцка е на воля. Аз се спия. Айде бе, Dark Fire. Отдавна не имало епизоди на Castle Clash. Али. И бомб, не. Ястек. Или ай. Аз всъщност можех да се апгрейд на Том Хала. То нищо и плюс това не ми беше макснато. Да кое е? Каслето. И бона госпожата първия дракон е много добър. Тя винаги не го слага. Електрик не би критикал на той. Те Добре хора, съжалявам, че епизодите са ми доста къси. Земята не му би критикал. Но пък няма как да ги направя по-дълги. Може би ако имаше повече неща, които да ви показвам, ще стават по-дълги и по-интересни. Земята не му би критикал в елемент. Това е елемента. Добре. Я огън е. Все още не съм в клан, както виждате, но може би ще влезе. Огън е не му би критикал. Който се елемент Ай в този. Добре, нещо не ми дава някои кланови. И за това ще го... О, то пък мога. Папия гледай. С мъже. Него се е сложила. Аз имам 6. Също и полшанки не се правя. Бата скоро гъста на 34 левела. Тя да сигурно играе като манячка, че кой искаш. Нали беше 30, как са на 34? Тя ще има такива елементи, дето ти трябва кой левел за тях, че да ги отключиш само. Да може да ти ги показва. Тя ги е такова. Тя ги е отключила. Те демек са бати тъпите, струват пари. Някъде е събрала толкова много диаманти за тях, ако струва толкова. Бати, богата, я гледай колко храна има. Ама малко диаманти има. Точно. 7 диаманта има, тихи, колко храна има. Ако гледа видеота за безплатни, тя трябва да гледа цяла година, за да мога купи сигурно някой от нея. И така хора, надявам се да ви е харесало, като така дайте палец нагоре и абонирайте се за мен.